Аз съм Дани. Аз съм Вики. Както вече сте видяли, името на нашето предаване е Цветно. В него ще ви показваме различни интересни неща за вас. Предаването ни се състои от три рубрики. Една от тях е Звездна дъга. В нея ще ви запознаваме с известни личности, които ще ни допускат по-близо до личния си живот. В рубриката ни Време е за ще се опитаме да бъдем по-близо и до вас. Ще обсъждаме актуални теми, които са интересни не само за вас, но и за нас. Също така и ще ви даваме полезни съвети. А в третата ни рубрика Цветни питанки ще правим анкета с случайни хора по актуални теми. Ако все още се чудите защо са тези балони и защо с Вики изглеждаме така, то е защото наближава празникът на влюбените Свети Валентин. И не само. Празникът на винопроизводителите Трифон Зарезан. Но всеки сам избира какво да празнува. Може и двата. Разбира се. Аз имам неотложна работа и трябва да тръгна. Добре. А сега е ред на Цветни питанки. Проверим какво е мнението на хората относно празника на влюбените и кой е най-хубавия подарък, който са получавали. Нека тръгваме. Почнаха да бягат. Здравейте! Да ви попитам. Бърза ми извинявам. Добре, бърза. Здравейте! Благодарим ви, млади дечица! Здравейте! Здравей, здравей, красота! Какво? Да ви попитам, какво е мнението ви относно Свети Валентин, празника на влюбените, който наближава? Аз възрастувам дечица, така че сега сме на Свети Трифон Зарезан. Помислите, кой от двата трябва да се празнува? Трифон Зарезан? Трифон Зарезан. Влюбените е измислен празник. Така че да си ги празнуват американците. Всичко хубаво! Благодаря на вас и на вас. Ами вече не го празнуваме. Ох, какво да ви кажа. Това е за млади хора, да се радват на живота. Вие Свети Валентин или Трифон Зарезан предпочитате повече? Ами, двата празника бе, Трифон Зарезан, да режа лозята, а смата се режа, това е хубаво. Трифон Зарезан, това е Свети Валентин, това е народен празник пък, да се каже. Да. Общонационален и международен. Не, не е точно български, да. Да, не е точно български, така. Да. Е, това е за младите хора, най... Добре, които да влизат в живота. Такива, като са женили, па са разведали, па са ги гонили, това вече отминало. Той само в тази сарада на живота. И нищо друго. По-добре Трифон Зарезан да празнува. И по-добре Трифон Зарезан. Така да. Кажете какво има. Да ви попитам сега, какво е мнението ви за Свети Валентин, празника на влюбените, който наближава тази седмица? Ами, може да се казва Валентин и много харесва бе този празник. Винаги. Да, имен ден. И винаги го черпим, купуваме му подарък и това е. А вие празнували ли сте Свети Валентин? Аз ли? Да. Ами когато той вкъщи празнува и аз с него заедно. Добре, благодаря. Нищо, живо и здраво, много си симпатично го обича. Благодаря. Хубави зъби имаш, дяли. Живи и здрави да сте. Ами да ме не сливахте. Ами интересен празник. С който да отбележим любовта си. И да. Празнувате ли? Да, ще празнуваме да. Тая година. Благодаря, благодаря. Ама аз няма да ви питам нищо не, страшно. Не, не, само не, какво не, мислите не, за Свети Валентин? Благодаря, не. Празнувате ли го? Не, благодаря. Това е празникът на влюбените, да. Да, какво мислите за него? Трябва ли да се празнува? Ми да, нека да се празнува. Той се отнесе за всички влюбени, които се обичат. И според мен това е едно уважение към някого, за да го да. Ами за всички влюбени е празника, да го честват, да се обичат, да си подарят подаръци, да се радват на празника и така. Вие празнувате ли го? Не. Не? Не. Трифон Зарезан ли предпочитате повече? А, по-добре. Защото не е много български празник. Значи не го празнуваш? Не го празнувам, но е хубав празник, защото влюбените споделят обичта си. Хубав празник е, за младите особено. А вие празнувате ли го? Празнуваме го, разбира. Свети Валентин, не подаваме балончета. Я стара я за любов. Защо? Стара, любов за стара. Стара за любов. Какво по-хубаво този празник? Лично мен много ми харесва. Празнувате ли го? Естествено. И това е много красив и много хубав празник, който е за хора, които се обичат.
Моята е същото. Какво да ви кажа, аз вече за влюбени не мога да говоря. Трябва ли да се празнува според вас? Трябва, разбира се, младите и аз съм празнувала някога. Здравейте, да ви питам, какво мислите ви относно Свети Валентин? Чакайте, само да ви попитам, какво мислите относно Свети Валентин, празника на влюбените? Чао, чао, Румения! Защо? Румения, Румения! Румения, чао, чао! Не искат да говорят! Благодаря си, хубаво! Празнувате ли го? Не, Трифон Зарезан празнувам. Чачо, имаш ли мнение за празника? Имам, да. Не знам, всеки ден ще Свети Валентин, надявам се за всички да е така. За нас всеки ден е празник на влюбените. Да. Значи, виното и на влюбените, естествено. Обязателно най-напред си е български. Да. И той е Трифон Зарезан. И трябва да си го, да си го тачим, да си го, да си го знаем, да не го забравяме. А пък Свети Валентин, вие сте младички и на вас Свети Валентин, нека да го празнувате и него. Нашето е минало времето. Нашето време е минало вече, но за любовта няма никога граници. Благодаря. Да, любовта към децата, внуците. Нищо, нищо и за друго може да стане. Минало ли е времето отдавна? А, не, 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 не е минало времето. По всяко време човек може да се влюби. Любовта няма години, няма възраст. Пожелавам ви вие да изглеждате някога така, както изглеждаме ние сега. Страхотни сте, благодаря. На нашите години. Казах на нашите години. Благодаря. Подчертах го това. Няма да казваме на колко сме. Всичко добро. Чао. О, мен ли ще попитате? Ми да, какво мислите? Трябва ли да се празнува? Разбира се. Младите, всичко най-добро за младите. Да са живи, здрави и щастливи. Благодаря. И вие да сте живи и здрави. Дай Боже на всички, та и на мен. Ами, който го празнува, нали, те си... Вие празнувате ли? Не, по принцип не. А Трифон Зарезан? Да. Мнението ви относно Свети Валентин? Не, благодаря. Харесвате ли този празник? Или празнувате ли го? Празнувате ли Свети Валентин? Не. Защо? Не иска да говори. Хубаво, чудесно. Вие празнувате ли го? Не, аз лично не. Защо? Ами не знам, предпочитам българските празници. Трифон Зарезан? Точно така. Ами прекрасен празник. Трябва да се празнува и хората да си показват любовта. Вие го празнувате, нали? Да. Ами че е много хубав празник, трябва да се пие хубаво вино и всички много да се обичат и да бъдат много влюбени. Вие празнувате ли го? Ами да, празнувам. Това е най-хубавият подарък, който сте получавали. Еми всеки подарък е хубав, щом е купен от сърце и от близък човек. Еми за една жена едно цвете е голям подарък. За мен също. Точно така. Да. Няма значение какво ще е, дори малко да е 1-2 лева, важно е жестът, който ще прояви да бъде от сърце. Да, да бъде от сърце. И няма, любовта няма възраст. Много е важно да се обичаме. Прави сте, добре. И да сме влюбени най-вече. Ние ви благодарим. Чао. И според мен не е важен подарък, а жеста с човек, с който си имате уважение. И така. Да, отношението ни. Какви са ни отношенията? Да се обичаме, да. Това е най-важното. Най-хубавия пример е цветето, е достатъчно. Най-хубавия, който аз съм давал е сада. А сада е. Сърцето си. А сърцето си, може би, и на мен. И на мен сърце. Да, аз получих него. Достатъчен ми е. Аз не. Него? Най-вероятно за него съм аз. И така. Благодаря, лек ден. Ами, плюшено сърце. Почти също, да. Да ви кажа честно, никакъв до сега. Да, наистина. Не е време. Ами трябва да се консултирам с моя мъж да му припомна, че май той не знае за този празник. И да че Трифон Зарезан си го почитаме. Няма проблем. Ами жест от любимия човек е най-важен. Независимо от цената на подаръка, изобщо дали има подарък. Дори едно цвете би ме зарадвало. Трифон Зарезан. О, палец нагоре. Моля? Кой е най-хубият подарък, който сте получавали за Свети Валентин? Или подарявали? Медалон. Добре, благодаря. А, кой виждам аз тука? Вики? Ти нямаш ли неотложна работа? Здравейте, оставих бутилката вкъщи и реших да поразгледам мартеничките. Значи ли е малко рано за мартеници? Е да, но обичам да се подсигурявам по-утрано, да купувам подаръци. Това не е лоша идея, знаеш ли? Я ме отмени малко ти, заповядай. Напробвам аз да поразгледам малко. Айде, приятна работа! Благодаря! Чао! Чао!
Здравейте, да ви попитам какво ви е мнението за Свети Валентин. Празнувате ли го? Да, празнуваме го, защото се обичаме. Съжалявам, малко бързам в момента. Прекрасен празник, да. Ами, това е католически празник. Лично аз предпочитам да празнувам Трифон за Резан по простата причина, че съм българка. Така чувствам традициите. За мен Трифон за Резан като празник за любовта нямам нищо против, нали? Който има желание, нека да го празнува. Също съм млад човек, който е влюбен и щастлив в любовта, но за мен специално би трябвало да има преди всичко почитане на българските традиции за България. Който си има католически празник, да си го празнува. Така усещам нещата отвътре. Не, ние сме самотници, не го празнуваме. А Трифон за Резан празнувате ли? Да, защото сме почитатели на алкохола. Здравейте! Здравейте. Само да ви попитам, какво е мнението за Свети Валентин? Празнувате ли го? Ами, да, не, но... А Трифон за Резан празнувате ли? Не! Добре, благодаря. А кой най-хубавия подарък, който сте правили за някоя любима? Най-хубавия подарък, че... Подържам пръстен. Да, най-хубавия подарък. Страхотно. Малко е лично. Добре, благодаря много. Какво ти е мнението за Свети Валентин? Какво е моето мнение за Свети Валентин? Да. О, това е трудно въпрос, защото аз... Да, знам, не съм изпитвал някакви любовни сцени. Но това е за... Става въпрос за любовта, става въпрос за подкрепата, един към друг, здрасти. Става въпрос, хората се обичат и без значение трудностите в живота, винаги да са заедно и така нататък. Благодаря. Искам да те питам и аз, кой е най-хубавия подарък, който си получавал или подарявал за Свети Валентин? Не съм получавал подаръци за Свети Валентин, но и не съм подарявал, за съжаление. Благодаря. Так, аз си свърших работата. Давай сега да видим тази жена, какво ще ни отговори. Здравейте, да ви попитаме, празнувате ли Свети Валентин? Не. А Трифон за Резан? Нищо не празнувам. Нищо? Да. Здравейте, да ви питаме, какво е мнението ви за Свети Валентин? Който наближава празника на влюбените? Знам, аз съм влюбена, макар че вече 80 года. Няма нищо, то не, да. За любовта няма, да. Граници. Какво искаш да кажа? Съм тъгман, ма изписал съм в болницата. Харесвате ли го този празник? Празнувате ли го? Ба, аз ти казвам, че съм влюбена на 80 години, тя ще ми казва, харесваш ли го. Харесвам го, разбира. А кой е най-хубият подарък, който сте получавали? Най-хубав е целувката първо и след това подарък семейни. Аз обичам червила. Всяка жена всичко обича. Такова, всичко такова обичам. И обичам роклите хубава, аз съм шивач и си ги работя. Любовта ми е голяма на мен, баба, да бъдете и вие такива. Супер, като мен. Супер, пожелаваме и още много години. Да, и аз също. Благодарим. Отивам само от си плата телефончето, че ми го изключиха и се пробирам да съм си в леглото. Благодарим. Лек ден, лек ден. Чао. Ние се изморихме, мислим да приключваме. Да. От анкетата разбрахме, че настроенията и мненията на хората относно Свети Валентин са различни, но и най-важното, че за любовта няма граници и възраст. Като обсъждаме рубриката ни, така, да и ще, какво беше? Ама аз не разбирам, снимаме ли? Като направи така, бръщи звездна дъга. Тай факт. В рубриката ни Време е за, ще обсъждаме, не мога да го запомня. Това, ако го кажеш, стане супер. Да. Хай. Предаването ни се състои от три рубрики. Първата от които... Третата ни рубрика Цветни питанки ще ви... Предаването ни се състои от три рубрики. Една от тях е Златни... Защо Златни? Звездна. Третата ни рубрика... Не, предаването ни се състои... Оф, не мога.
Оф, не мога. Също така, предаването ни се състои от три рубрики. Първата от които е... Спокойно, давай. Началото сме още. Не мога, давай пак. Чакай. Предаването ни се състои... Не мога, давай пак, давай.